в уста. Така. Вчера говорихме за ордер блоковете. Днеска ще говорим малко за, как да го кажем по-ясно, дисциплина пак трябва да бъде, но от сорта на да си вярваме, но хем да можем да си вярваме, хем да не е прекалено. Увереността точно ни трябва, да не, най-правилно казано увереността, да не сме с липса на увереност и да не сме прекалено уверени. Това трябва да успеем да намерим нашето място по средата. Да, само искам да вметна, днеска е 21-я ден. Още не мога да повярвам, че го правя това 3 седмици, всеки ден, всяка вечер, без да пропусна. Честно казано, изобщо не ми се занимава, но предпочитам да го направя, да го има, който иска. Да гледа, да ползва, да се учи. Да има някакво допълнително умение, което до сега не е имал. Ако го е имал и му помага да го доразвие. Заповядай. Днеска ще съм максимално кратък, максимално ясен. Ще се опитам да го направя максимално кратко. За увереността трябва да говорим малко. Който гледа тези уроци, значи все още не е профитабъл. Който иска да се научи сам говори. Който иска да се научи сам, щом го гледа това нещо, значи още не е профитабъл. Не си профитабъл. Не вадиш пари още. Не вадиш пари още. Още. Тук сме, за да се научим. Не идваме научени, а да се научим. Това е целият смисъл. Трябва да приемаме по-човешки нещата. Защото ако не ги приемаме, мислят, вижте ма кой съм, аз така, не става. Не трябва да се бием в гърдите, да се учим всеки ден. Аз може да имам някакви познания, но и аз се уча всеки ден. Научавам нови неща и ги прилагам. Но трудната част е точно тази с увереността, в която аз съм имал този проблем. Точно двете граници. Едната е, че да не си вярва достатъчно, другата е да си вярваш прекалено. Гледаме и двете точки. Едната е да не си вярваш достатъчно. Тук си иска много търпение и да изчакате правилния момент, правилното entry, правилния екзекют, за да може да откриете това, което ви интересува. Но поради страх да не се възползвате от това нещо и да изпуснете възможност. Трябва да използвате винаги възможността. Отговаря ли на всички условия, които имате? Защо не? Много ги е страх да не си загубят капитала. Който не рискува, не печели. Как да го кажем? Тук обаче трябва да дойде премерения риск. Ние трябва, като видим всичките възможности, като видим всички знаци, които знаем, и ги приложим, и открием точен момент за entry, трябва да не ни е страх от това, което правим, а да го направим. Това е частта със страха. Не трябва да ни е страх от това, което правим. Ние разчитаме на нас самите. Ако не си разчитаме на себе си, на кой? На кой се разчита? Няма такъв. Другата част е прекалената увереност. Прекалената увереност са този тип, който говорили сме го и преди, да ревенж трейдват, да искат да си възстановяват капитал, не отговаря на всичките условия, които имат.
нямат достатъчното търпение да изчакат за правилно ентри. И просто купуват или продават. И естествено до хест бубу. И после се чудим, що не става. Било измама, било такова. И се чудим защо не става. Минават се няколко дена. Ние пак сме уверени, че сме някакви, не сме никви, но пак си мислим, че сме някакви. Въодушевяваме се, че ще седнем пред чартовете, че ще надраскаме 3-4 линейки и се мислим за баровци. Еми да, ама не става. Не по този начин. Най-трудното е търпението и увереността. Когато се съчетаят двете, трябва да застанат по средата от другите две. Да нямаш достатъчно увереност и прекалената увереност. Трябва да намерим нашето място по средата. Успеем ли да го постигнем това нещо, ние ще имаме много по-обзорен поглед над всичко. Над всичко. Трябва да не подценяваме нищо и да не се надценяваме. Това са нещата, които трябва да научим. Всеки може да се владее. Но емоцията е трудно нещо. Трябва да сме emotionless. Вкараме ли емоция, веднага отиваме на другата страна. Говорим, прекаленото въодушевяване води до прекалена увереност. А пък и в момента, в който грам нищо не изпитваме, направим някаква загуба, тръгнем да се разстройваме, че сме загубили дадена сделка, отиваме веднага от другата страна, започваме да се колебаем. Защото изпускаме трейдове. А не трябва. Аз съм на мисълта, че повечето казват да кажем 2-3 дни или 2 дни в седмицата и не знам си какво. Аз пък съм на мисълта по-добре, да кажем, рискува половин процент всеки ден. Защото може да си някой кръг като мене. Кръг, като кажем, кръг, ама хубав кръг. Ти все някой ден ще ти е късметлийския ден на теб. Сега как късметливия? Късметлийския ден. Не трябва да го изпускаш. Нали, стига да отговаря на твоите правила. Ако не отговаря на това и това, ако не отговаря на едно от тях, ставаш, изчезваш и това е. Теб не те интересува, ако не отговаря на твоите правила. И този начин, отговаряне на твоите правила, правиш трейд, видиш ли възможност, не разчиташ на страха, нито на прекалената увереност, като си мислиш, че то така ще стане, аз така съм решил. Да, ама много хора не са решили по този начин. И като не са решили така, ти от тук веднага се прехвърляш тук. И става това. Нищо не става. Вярвайте си, но не прекалено. Това нещо трябва да се запомни. Ако си изпълниш всичките неща от плана, не скипвай трейда, ако видиш възможност. Не се колебаеш. Да, вземи я. Ако е отговаряла на всяко едно правило, стикваш ли се към правилата, става. Ако трябва да ти излезне грешен, връщаш се и проверяваш какво си направил грешно. Откриеш ли си грешката? Браво! Повече гледаш да не я повтаряш. Доколкото, ако върнеш лентата и не виждаш грешка, значи нещо не знаеш. Нещо изпускаш. Гледаш до последно. Нещо, което не е както трябва. Що ме излезнало загуба, ти нещо си изпуснал. Изпуснал ли си го?
Има много, които не го изпускат. Трябва винаги да сме 2 крачки напред. Да, мисля, че казах всичко важно, което трябваше да кажа. Утре ще преценя дали пак ще има ордер блокове. Не съм сигурен още. Ще помисля и ще го нагласим. Ако съм изпуснал нещо, ще го довърша в началото. Но за сега не се сещам нищо. Така че, peace out!